was a little boy. At the age of 5, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. My man, of 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A M. Whoa, man. Светкал човек, че е от там, директно дръпнах, тук. Директно е тук и от този камък е там долу някъде. Човек, много ми е любимо като е сухо тук, ама сухо, сухо. Да. И леко лепкаво. Барутко. И барутско става сухо. Направо лад, така се сиде тук, че си е бал майка. Да, барутко е стисна лад. Началото от пътя надолу по ние за лодчетата. Да, и там е много добре. Само да не е... И след това като влезнеш в горичката и засядка с пестин по корените лад. Айде. Бивате, чакаме те, жекти. Аз ли? Добре, не валям. Ти знаеш къде се отбиваме, Вален? Знае, знае. Johnny the Cockeroo. I'm a man. I spell M. Hey. M. Кажа, дами и господа, аз тук идвам не за да карам, а единствено за да ям шкембе чорба. Шкембе чорба. Генгста, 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 генгста. With a wolf hat.
resist. I'm a man. Spell M. A. M. I'm a man. На дървена скара се отпускат и двете спирачки, независимо колко дълга е. Не, пускай само първата.